Днес това е нашето първо видео от нашия YouTube канал. Аз съм Мария. За по-голямо пояснение, моята приятелка Радина ще снима и тя видеоклипове, които наистина ще бъдат интересни. Двете ще имаме клипове заедно. Но сега аз започвам нашия YouTube канал, така че надявам се да ви харесват нашите видеота, всичко наше, което може да имате и така. Следващото нещо, което искам да кажа е, че всъщност YouTube канала ни искахме да не се казва Радина и Мария, а Crazy Friends. Не. Friends Becomes Crazy. Казва се Радина Мария, защото имаме доста така, имах малко повече проблеми с правенето на нашия имейл, но във Facebook, Twitter и Tumblr ще ни намерите като Friends Becomes Crazy. Аз съжалявам много за това, но нищо. Надявам се да ни харесвате нашите клипове. Да, и надявам се за много неща. Днес реших да говоря това как ни започва YouTube канала. В този YouTube канал няма да говорим за теми, а ще правим тагове, предизвикателства, challenges и най-различни неща. Напишете долу в коментарите някакъв челендж, някакво предизвикателство напишете долу, защото скоро ще правим такива неща. И лично аз се надявам да ви харесват клиповете, които ще правим, които ще обработваме. И да, за по-голямо пояснение да ви кажа, че следващото клипче няма да бъде с challenges, защото моята приятелка Радина и тя ще направи едно клипче. Така че след второто клипче ще направим трето клипче, което да сме двете. Ще се постараем да сме двете, защото да на училище сме и може да сме само да кажа още нещо. Имам много неща за казване, честно казано. И искам да казвам, че ако има хейтери, не е най-приятното нещо. Не мисля, че сме супер готини блогърки, не мисля, че сме и много зле, но сме правили много клипчета и сега ще бъдат много по-професионални, много по-така, да, и обикновено ще бъде така. Само да кажа, че сега се седих, че следващото клипче ще бъде пак с мен. TMI Tag ще бъде в моята страна, след това Радина ще направи нейния TMI Tag. Знаете, че ние няма да бъдем бютита, защото не съм сигурна, че сме много добри в грима, сериозно. И за това реших да ви пораздвижа малко за този клип. Да. Така, също искам да напишете долу в коментарите ваш странен талант, на който е странен, и мисля, че ще направим някакъв клип, който имаме странни таланти, така че надявам се всичките ви неща да ви харесат, които ще правим в бъдеще. Лайкнете с видеото, което скоро ще посна.
каквото ще направя, каквото ви казах, пишете в коментарите, профилна снимка и нали така, нали сещате, как се казваше? Тапета участието е. Тези две неща ще бъдат сменени скоро, защото не сме направили нещо много. И затова пък в следващото видео ще напиша долу в описанието Facebook страница, Tumblr и нещо трето. Това ще преценя кога да ги напиша, така че споко ще ги имате и тях. Окей, надявам се видеото да ви е харесало. Thumbs up и се абонирайте към канала ни.